началото бе хаосът. Всичко започна, когато Зевс реши да накаже студентите с кутията на ректора. Това негово решение бе взето заради значителното влошаване на менталното състояние на боговете на Олимп. С две думи, полудяха. Може да попитаме оракула, той сигурно знае. Трябва да ни помогне. Как
Така започна приключението на нашите не до там героични, но смели студенти, а именно Хер Кокалес, известен с похотливостта си и с твърдия си прав корав нрав. Героинята Зина, или по-позната като Газина, известна с немалките си два подвига, както сами ще се вижда. Погалакис, търсачът, отгледан от хрътки, казва, че обонянието му може да подуши бъдещето, обаче миризмата не му харесва. Арното ленче, за която са се били не един или двама. Не, никой не се е бил за нея. Така нашите четирима студенти тръгнали към Беззаветнеско. Ти лошия път! Кълна се в брадата на Зевс, това е най-лошия път, по който съм минавал. Как ще стигна така, бе? Отчаяни от лошите пътни условия, прилични на лунен пейзаж, героите се помолиха на Бога на транспорта и той им проектира път като слънце. Добре, че е хубав път да може да се движим толкова. Европейска работа! Ай си направим една гонка. Гонка? Готова ли си, ма? Айде. Номинирани за Бог на транспорта са професор, доктор, инженер Стойо Тодоров, доцент, доктор, инженер Юлиан Тотев, доцент, доктор, инженер Ягода Тодорова, победителят е професор, доктор, инженер Стойо Тодоров. След кратко и безпроблемно пътуване по магистралата, героите ни стигнаха до Беззаветнеско, не подозирайки, че там ще чакат по-дълго, отколкото и са пътували. Какво е това чукане? Имам работа. Оф, след малко! Нахалници. Нямате ли си работа? Аз съм заета жена. Нахалници. Приемното време е след 5 минути. Номинирани за Моер на годината са
Пенка Маринова. Ети Белова. Аплодисменти. Аделина Панайотова. Наградата отива при Ети Белова. Явно ще й връча наградата, когато отида да запише семестъра. До година 2, 3, 4. След много търпение от страна на нашите герои и малко работа от страна на администрацията, естествено, секретарката най-после записа час за среща с Оракула. Зевс арестува ректора! Помогни ни да го освободим! Може ли ни кажеш къде го държи? Мога, но първо вие трябва да направите нещо за мен. Донесете ми снимка на професор Скатафис. Искам да има рамка 2 см отляво, по 1 см от другите страни, таблица отдолу, факултетен номер. Имате 2 седмици да заверите снимката. Скатафис ли казва? Това не беше ли някаква легенда? Не, проточет го е виждал веднъж преди 3 години по по-новодие. Кой го е виждал това леш, предето по-далече от носа си не вижда? И как бе? На моята баба внучката е търва и там лелей. Го е виждала? Виждала тя. Давай, бе. Какво се занимаваме, бе? Дайте да вземем снимката от по-горен курс и да я предадем, какво? Ако искате, може да свалим от VIA Students BG. Какво ще го сваляш, бе? Ти нормален ли си? Ти не можеш да го намериш, па ще го сваля. Келеш. Моето момиче, Акъл и Цикъл не ти ли дойдат на време, не ги чакай. Шшш, надуши го. Оп, май бях аз. Оф, омръзна ми вече. Хайде да взимаме служебна заверка и да свършваме. Не. По-добре да спуснем молба за удължение на срока. Бе, нали беше голям търсач? Ти ще... Много си тъп, бе. Какво направи, бе? Да номинирам за Скатафис на годината са професор доктор инженер Николай Михайлов, професор доктор Тодор Тодоров, главен асистент архитект Велина Манджарова, победителят е... Ти ли си победител? Главен асистент архитект Велина Панджарова. Колежката утре на корекции, така че ще ти връча наградата лично. Въпреки неоспоримия успех на героите ни в намирането на Скатафис, те естествено изпуснаха срока за заверка и трябваше да търсят Оракула. Ще чакаме това, беше каза се вратата. Ние тук за една заверка, ама... Абе, какво се обясняваш на това, бе? Давай да заверя. Абе, малко изтървахте срока, ама
Ще ходя на почивка, затова съм благосклонна. Значи, гледайте сега. Викторис се намира на 9 корпуса, 10. През 5 етажа, на 6, през 15 зали, 16 на връх Семкополис. Тръгвайте към Семкополис и успех! Благодаря ви, главен асистент инженер Оракул. Весели празници, да си починете и да се заредите с нови сили за следващия семестър. Благодаря. Виждане. Топа, лижиш повече от мене. Преди да поемат на пътешествието си към Семкополис, героите решават да се подготвят за пътя, като си направят брони. Нищо не разбирам от този учебник. Толкова лошо е написан. Просто го гледаш наобратно. Даре, ще да пробвам така дали ще разбера нещо, ама дръжки. Как да си направим брони с такъв неразбираем учебник? Зареши, добре. Имаш си броня, имаме си мисия. Трябва ни едно гръмко име и сме готови. И как ще се наречем? Ще се наречем Учреждение за амброзия, сиртаки, гюбеци. Накратко АСГ. И ти нормален ли си? За тия глупости, бе, Гогалакис. Номинирани за оратор на годината са, цитирам: всички знаят, че G-точката е отдолу. Нищо ново не ми казвате, колега. Професор, доктор, архитект Жеко Тилев. Цитирам отново: какъв е този съпромат в 6 часа вечерта? Студентски град вече пючеци град. Главен асистент инженер Емил Печидовачев. Студент към преподавател. Това 2 сантиметра става ли да е? Цитирам: не съм го казал аз. То ако с 2 сантиметра ставаше асистент инженер Николай Богданов. Цитирам: образът го виждате умален, отдалечен и обърнат. Като вашата диплома. Доцент доктор инженер Петър Павлов. Цитирам отново: колега, така сте го написали, че да ви умре коня. Главен асистент инженер Албена Дойчева. Все пак трябва да връчим награда. И тя отива при доцент доктор инженер Петър Павлов. Образът го виждате умален, отдалечен и обърнат. Като вашата диплома. Ще връчим наградата съответно малко по-късно. Така, пътят на нашите герои продължил през пропитите с вино бойни поля, където гроздето било по-ценно от житото, а в жените били по-леки и от въздуха. Какво се е случило тук? Мирише на ферментирал гроздов сок, расъл на южен корпус, през годината на големия сняг. Поредния, матко! Елате ми повече! Елате повече! О, това
Това е този там с сметките и цифрите. Този там, бе, дето измислил теоремата на Питагор, бе. Той е издръжлив. Той е велик и алкохолик. Той е безсмъртен. Трябва да е един от нас. О, велики войне! Ела с нас да се изправим срещу Зевс и да освободим Ректорис. Вие знаете ли кой съм аз, бе? Аз съм Питагор. Измислил съм първата част на прижорна на ферментирането. Нема да тръгна тук така с някакви палета и прошлици. Нали, ако те победим? Аре! Не аз, Ленчето. Ела, моето ми, чела. С най-голямо удоволствие. Ай, здраве! Айде да е. Тия математици нямат надпиване. Опа! Виждам, че си кръжлия. Ще дойда с вас. Какво ви правя? Номиниран за поклонник на Дионис са главен асистент математик Атанас Хамамджи. Професор доктор физик Мато Надолийски. И асистент архитект Борис Сакъзов. И наградата отива при главен асистент математик Атанас Хамамджи. Нощта срещна героите ни край китно градче, дом на обичания музикант Бате Орфено, за чиято музика се твърди, че може да проникне в сърцето и на непроникващото момиче. Един таралеж се научил да диша през газа, седнал и умрял. А знаете ли как се положат турлеж, а? Как? Много внимателно. Страшен страя. Сега да имаше и някой да посвири. Ама не. Охо, това е великият музикант Бате Орфемо. Да, я знам, бе. Имаш ли пари? Музико баби. Имаш ли пари? Музико баби. Айде, даскали, дайте подписи. Айде подписи, леле заверки. Дайте подписи, леле заверки. Към вас
Български държавен стандарт, слънце. От четворката. Номинирани за фен на музите са асистент инженер Николай Богданов, главен асистент доктор инженер Иван Янков, асистент инженер Николай Керенчев, наградата отива при асистент Николай Богданов. Ти да ме връчиш. След дългото нощно забавление на героите ни, те се готвиха за сън, когато... Ей, тук се спи по-хубаво, отколкото в общежитията, бе. Верно е. Какъв е този шум? Заверки! Семестриални такси. Наеми! Вечерен час. Лело Верче, лягай си! Номинирани за Амазонка на годината са главен асистент Светослава Зарева, главен асистент доктор инженер Ирена Керелезова Кожухарова, доцент доктор инженер Златка Денчева, победител е главен асистент доктор инженер Ирина Керлезова Кожухарова. Следващата сутрин героите ни се събудили като студент в седмицата за заверки. И по-неориентирани от първокурсник във вяз, надеждите за спасение на ректори се изгубили безвъзвратно. Абе, нали беше от търсажената? Тя не беше герове с капаняк, аз ти си ревал. Ай си сте ревали, бе, аз ще кача горе и ще го гледам района. Какво? Дръж му пътя! Здравей, кой си ти? Едно кроки си, брат, ти отзивца на си. Какво? Кроки, бе, като карта е, не знам. Карта, идеално. А ще ми я дадеш, защото долу сме се изгубили 5 героя сме. Моля ти се. Не, съжалявам. Моля ти се, бе, много е спешно, 5 героя на мисия сме. Много ти се моля. Не! Умолявам те, бе, човек. Спешно е, бе, моля ти се. Не става, бе, човек, не мога. Добре, поне ще ме научиш да меря. Да мериш ли каза? Ще те науча да мериш моите момче. Стърдай!
са Бог на земята са главен асистент доктор инженер Борислав Александров, главен асистент инженер Ивайло Радев, главен асистент инженер Евгений Кръстанов и победителят е главен асистент инженер Ивайло Радев. Може би друг. И не само геодезистите обаче могат да мерят толкова хубаво. Моля, посрещнете танцовия ансамбъл на ЛАСАГ Армирано цвеке.
С вземането на картата от мъдрия стар геодезист, надеждата за спасение на Рикторис се възроди като феникс от пепелта. И окрилени нашите герои продължиха напред, без да знаят, че ентусиазмът им скоро ще клюмне като препикано мушкато. Това го нямаше на картата. Пай да го имаше по-добре, беше ракия. Той тебе те няма на картата, ама си тука, нали? Добър ден! Какъв си ти, бе? Кой за вас, бе? Ти енциклопедия не си ли чел? Аз съм Хидровакис, отговорникът на този язовир. Какво вика това, бе? Абе, то иска да кажа тук, че отговаря за тази оква тук, за този язовир ли? Отговорник си. Щом си отговорник, може ли да пуснеш преливниците да се изпразни то язовир, че трябва да минем? Чакай. Първо трябва да ми отговорите на един въпрос. Какви са природните свойства на водата? Какво ме пита, бе? Не му разбира. Чакай. Много интересно. То иска да ми пита какви са физичните свойства на ракията. Аз. Гроздовата ме гори като херпес сутрин при зори. А когато я отсливам, страшно много ми се допива. А па на мен шум ми се допие, никой не може да ме бие. Чакай. Втори въпрос. Може ли два цола тръба да влезе в цой половина на Бунчо на Муфо? Освен да бръкнаме. Чакай. Тук, Ленче да ще ти каже. Един въпрос е добре, браво, пускам преливниците и дано да не се отдавите. Айде. Леко. Само ке се. Стъпайте по камъните. Дриж ме ти, че падна пиян съм. За Бог на водата са професор, доктор и инженер Иван Калчев, главен асистент, доктор и инженер Петър Филков и асистент инженер Борислав Инджов. Победител е професор, доктор, инженер Иван Калчев. А на мен ми свърши мастилото. Тапа се разчегна тук те. Аз тук, бе. Косово олио, производител в Водите Груп. Срока на годност се изтеква преди 42 дена. Още става. Тук има още седи. Ти паламиче, разбираш, бе, ти утли си. Ау, каква си имаме тук? Идвате точно на време за обяд. Приятелом.
Намереница искаш ли? И така, номинирани за Аполон на годината са асистент инженер Николай Богданов, главен асистент доктор инженер Иван Янков и главен асистент доктор инженер Иван Дойков. Победител е главен асистент доктор инженер Иван Янков. Номинирани за Афродита на годината са асистент инженер Симона Донева, асистент инженер Десислава Георгиева, доцент доктор инженер Елена Пенева, главен асистент доктор инженер Николета Баракова, асистент инженер Северина Джорова, победител е асистент инженер Симона Донева.
хартия на прах. Малко стиснати са днес. Така, готов съм. Дам си и вие. Следвайки безпогрешната карта със средна квадратна грешка 5 метра, героите стигали до непроходимия лабиринт на безпощадния цар Минус. Чакайте са. Отиваме при цар Минус. Чул съм, че е много зъл и много строг. Ако го погледнеш директно в очите, главата ти пада. Ами да, аз даже съм чувала, че когато се погледне в огледалото, главата му пада и после пак си я слага. Абе, ти си много тъпа, ама. Това по BTV-то ли го чу? Толкова колко и асансьора падна. Боли ме фара за това, дайте да влизам. Бобе! Станете. О, велики царю, ще ни преведеш ли през големия си лабиринт? Аз не мога, майна. Ама я, моя брат, ще ви преведе. Синус, ела! И така, героите ни тръгнаха из лабиринта, водени от брата на цар Минус, Синус. Обаче, за тях на огромно съжаление, Синус не бил толкова, колкото брат си Минус, и взел, че се изгубил в лабиринта. И така, нашите герои за пореден път се изгубиха. Ето, Синус много прост, бе, как можа да ни зареже така? Ей, ти кой си? Кой си ти? Аз ли? Аз съм Дедала. Архитект. Ти добре си архитект, ма. Нещо за пиени имаш? Не, Имам зачертая. тук проектирам един лабиринт. Бе, той лабиринт е готов, бе. Огледай се, виж. Верно, бе. И що не са ми платили? Ще ни покажеш ли къде е изход 120? Разбира се. Много е лесно. От тук тръгвате наляво. Покрай атриума свивате в дясно. Само надолу, покрай балюстрадките. До Атланта. И оттам 200 метра и сте свършили. И сте там. Абе, май ще трябва да ни изведеш. Дай да имам 2 минути. Чак! Къде ми чалчето? Чалчето! Спокойно, бе! Архитект. Айде. Голяма си подала, бе. А ти шалче! Номинирани за Бог на архитектурата са професор, доктор архитект Жеко Тилев, главен асистент архитект Владимир Михов и главен асистент архитект Калин Цачев. Ела, Питагорчо, ела, маме. Кой печели? Това бе, доктор архитект Жеко Тилев. Явно ще връчим наградата по-късно. Взели си поука от дългото лутане из лабиринта, звездата ни Петорка търсеше по-лесен начин за стигна до Сенкополис. Добре, слушайте сега. Загубихме достатъчно време в този лабиринт. Дайте да минем напряко през топлата връзка. Ма как бе, момче? Как да мина покрай Цербер?
Той пази входа. Ами, може да му изсвирим нещо, за да заспи. То никой от нас не може да свири. Освен Ленчето, де. Айде да го убиеме. И без това ми трябва много пълто. Момчета, хайде спостроим един кон и да се скрием в него. Ето е страхотна идея, момчета. Вярно е добра идея. Браво. Много добре. И така започна строежа на масивната конструкция. След много чертежи и изчисления, на героите му ставаше само 28 дни, за да стегне бетонът. За Бог на строителството са доцент доктор инженер Васил Карджиев, асистент инженер Боян Петров, асистент инженер Станислав Райков, победител е главен асистент инженер Станислав Райков. Утре сряда имаме корекции. Ще станат неща. Щастливи от мимолетния си успех, героите не подозираха за опасността, която дебне в края на топлата връзка. Все пак не всеки ден е Великден. Къде бе, хубавец? Как къде? Ще минавам? Къде ще минаваш, бе? Къде ще минаваш? Изпълни си необходимите условия, за да минеш. Много ясно. Дай да видим. Тук има още едно. Кой е това, бе? Допълнение? Това твое ли? Ясно, че е мое. Много добре. Браво, бе. Почти си минал. Я ме кажи тук, какво си ми нарисувал? Това е колона древногръцка, архитрав, изкорнист ванва. Браво. Как? А с това F отгоре, какво си отбелязал? Разпределен товар. Разпределен шамар. Виждал ли си? Септември. Чакай, стой. Октомври ще дойш, не септември. Как ми на изпита? Внимайте, че доцент Лилите много ядоса. Да, бе, ама аз си имам формули. А вие къде бе, хлопци? И не искаме да минем. Къде ще минавате, бе? Бе, това магаря, бе. Конспекта? Кое това нещо? Ще още, а? Не закрийте, виждам те там. Внимавай. Сега какво? Протокол ще пиша? Няма е. Ще минеш, септември. Айде, иди с колега. Стига, мате, пак ли е? Мате. Номинирани за спартанец на годината са главен асистент математика Атанас Хамамджиев, професор доктор инженер Явор Михов,
доцент доктор Симеон Стефанов. Победителят, който поряза много другари. Главен асистент математика Атанас Хамамджиев. Моля аплодисменти. Награда ще бъде връчена лично. След като планът им да минат през топлата връзка бе осуетен, на героите не им оставаше нищо друго, освен да се върнат и да тръгнат по дългия път. Но уви, стигнаха до пропаст, през която не можеха да преминат без външна помощ. Вие ли сте? Тая дупка е по-навък от моето гърло. Чували ли сте за спагети бридж? Много обичам да ям спагети и да играя бридж. Аз знам едни хора, където правят мостове от спагети. Нека да ги призовем да ни помогнат. Така, победителите от тази годишния конкурс Спагети бридж са: трето място Секси бридж, второ място Красива България, и на първо място Смело сърце. Нали представители на някои открито отбора? Затова сте на челната тройка. Нещата са ясни. Моля, коя представители да заповядат. Смело сърце. Смело напред. Трудна професия си избрах. Последната спирка по пътя на героите и преди съдбоносния връх Семикополис се оказа Олимпиадата, където те станали свидетели на многобройни състезания. Гледайте какво става тук, бе! Абе, момиче, ти това само в полутон си го рисувала. Няма светлосянка, няма акцент, няма контраст. Не се приема. А ти, бе, кой те учи да рисуваш? Това с фломастри ли си го правил? С какво? Не се приема. Колега, това има обратна перспектива. Аз не разбира. Не се приема. Каква дълбочина, какви цветове, движение и тук. С един жест, акцент. И така наградата за академичен дух получава Росен Дамянов. Аплодисменти. Наградата ще му бъде връчена по-късно лично. Тогава в стаичката. Още малко, смело. Росен Дамянов.
Ще му върнат душовете, предполагам. Хора на изкуството. Тази година се проведе и първият фотографски конкурс на ЛАСАГ. Победители са Ванина Станчева, Елена Павлова, и Спас Генов. Очаквайте тяхната изложба в фоайето на новата сграда. Без ленче. Мятането на гюле е било обичан спорт. Олимпийски при това. Но спартанците решили вместо да хвърлят, да ритат гюлето. И така се възродил един уникален спорт. Уважаеми колеги, преподаватели и гости, на 12 май приключи четвъртото издание на футболния турнир за Купата на ЛАСАГ. В него взеха участие над 400 студенти, докторанти, преподаватели и спартанци. Те изиграха над 100 двубоя. Но след малко ще поканим отборите, класирали се на първите места, а преди това нека отличим някои други хора. Наградата за най-добър вратар. Нейният получател до такава степен увеличил коефициента на трина между ръкавицата си и топката, че допусне 2 гола в 8 мача. Светозар Вичев, отбор на ПК Муфа. Награда за най-полезен играч. Не е Петър Здравков, който носеше водички по терена. Тя отива в ръцете на човека, който беше водеща фигура за отбора си и негов топ реализатор. Александър Хаджиев от ПК КМС. Хаджи, до година по-добра игра, брат. Не мога да падаш от мен. Между другото е истина, ама само ХМС. То Хаджи. Голям. Но не е голмайстор на турнира. И отиваме към голмайсторите на турнира. На четвърто място се дава на двама играчи с по 9 гола. Виктор Иванов и Красимир Дуков. На трето място с 10 гола Йордан Гешев. 10 гола. Нали? Пишете си. На второ място Александър Хаджиев. Тя пъти 11 гола. И на първо място, с минимална разлика, 12 гола, Петър Георгиев, ПК Муфа.
Така! Има една много приятна награда, а тя е награда за фейрплей. И тя се връчва на отбора на доцентите. Сега да видим кои са най-добрите отбори все пак. На 8-о място се класира отборът на ФК Кофраж. Седми в класирането са ФК Земетръс. 6-то място за отбора на Олимпик Бетон. 5-то място за ФК Винкел. На 4-то място завърши Маншафт КСН. Шампионите от 2011 година. ХМС. Достигнаха до 3-то място. Аплодисменти, моля. Наградата ще връчи Стоян Недялков, съорганизатор на турнира. Смело, момчета, смело. Достойно трето място. Благодарим за наградата и въпреки, че играхме като за трето място, ви уверявам, че пазувахме като за първо. Голямата, но приятна изненада на турнира. Доцентите! На второ място. Честито и на вас. До година първо. Благодарим на всичките ни фенове, да честитим победата на Муфа, до година сме първи. И както цял Плейхаус знае, на първо място шампион за 2013 година с отбелязани най-много и допуснати най-малко голове. ФК Муфа! Най-накрая ви да спечелите тая купа. Честито! Аз искам да благодаря на студентския съвет, който добре се представя с организацията тази година, за разлика от други. Както и на учениците, които ми дадаха достойен отбор. Благодаря. В тази годишната олимпиада взеха дейно участие и други студенти от ЛАСАГ и грабнаха ни от призовите места на Националната студентска лига. Футбол. 5-то място мъже, 3-то място жени. Мъже класирали се в финалната осмица. Баскетбол мъже. 3-то място. Ски жени. 3-то място. Плуване мъже и жени. Първо, второ, трето място. Индивидуално Цанко Цанков. Волейбол мъже и жени. 6-то място мъже. 8-то място жени. Ски мъже. Второ място.
Ориентиране мъже и жени. Четвърто място жени, второ място мъже. Тенисна маса. Пето място жени. Десето място жени. Трето място двойки жени. Аплодисменти. Лека атлетика. Пето място жени, трето място мъже. Хандбал, четвърто и пето място отборно. И аеробика, пето място отборно и седмо място индивидуално Ана Димитрова. Аплодисменти. Като петокурсник в ЯС, героите ни бяха готови за последното си решително изпитание, а именно освобождаването на Ректорис. Дали ще успеят да освободят Ректорис и да вътворят баланс и ще провалят жестоко обричани студентите на сигурна гибел. Залози се приемат тук и моля ви точно, защото нямам да връщам. Залозите свършиха обаче. Нещо сте си изпадали от Еврофутбола. Съдбата ще реши изхода на двубоя. Благодаря ви, герои! Такива трябва да са всички млади хора. Будни, смели, да се изправят срещу проблемите с гордо вдигната глава. Господин Ректорис, какво ще правим с тия всичките следини в кутията? Ако трябва, даже ще се изправим и срещу самите богове, но заедно. Защото само с общи усилия ще постигнем всичко. Лече! Аз май да си ходя. Айде, работи. Аз вече мога наистина. То не може така. Айде. I don't know. Няма коли. Айде, работи. Не се смейте, сериозно. Добре, нека чуя. Не става така. Отиде костюма за минус. Не може. За това трябваше да търсят... Damn! Нали без ли от трасажерата? Трябваше да стигне до Не, там стой тогава. така. Не, синус. И простаци! Айде, давай, по-назад. Готова ли си, ма? Айде. Не става така. Както ми се обади, ми вика... Сега гледай към мен, виж сега, аз нали те питам колко е семестриалната такса. Чакай, че тук един глупак ме пита някакви работи. Колко е семестриалната такса? Много, за теб много. Колко искаш да?
Добре, айде пак. Може? Айде, Чакай работи. малко, Марче. Много е, много. Няма Колко толкова са ми пари. странната такса? Много. Защо? Защото така, защото трябва все някой да си тумбачи коремчето там и да си... Примерно. Добре. Колко е семестриалната такса? Много. За теб е адски много. Не можеш да си я платиш. Въди да видим какво имаш. Извади го, бе! И простаци! Айде, дай по-назад. Тук ли? Да, дупка по-назад. Аз не знам, че снимаме, бе. Айде, работи! Чакай, стой! Ате, не го викайте. Абе, Фади! Кажи. Виж го с рук. Моля ви се, искам някой го снима. Така, аз няма да те изкажа. Вижте го. Курта руката ми как прав. Само се премести. Ти трябва да ми няма да се така, бе. Лошото предчувствие, че някой някъде ми е изсипал джапа. Количката са... Изпихай за мен. Damn! Скъпа листата! Аре, по-сериозно малко. Айде, дете. Стана ли? Всички, че дойдохте, бих искала да ви поканя на тържеството до вечера, което започва в 8:30. Също така да благодаря на нашите спонсори Абао, Айси, Бауи и Донка. Доктори са актьорите. Сега искам да поканя организатора на всичко това. Михайла! И от всичко това не можа да разбера от всички вас, кой разпрети